Браво, изпреварване тип Емилиано. Браво, браво. Все пак се дава пари, давай газ. Няма сега тук да тъпи някакво лъжко БМВ, все пак си Софийски гадар. Ма си сипал добавка, мирише отзад хубаво. Трябва да го оставиш да се ускори малко. Подавай, точно така. Браво, браво, браво. Айде, няма ли буст? Кой сега ще мина тук Курменската, те ще ги изнадам, те ще останат зад тира. Сега сме ги виждали. Сине, трябва да изгориш 18 барела. Оле, учи да вземеш да ги правиш тия номера успешно. Тази печка не стане. Барем 550.